Денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Дами и господа, добър вечер. Благодаря, че сме заедно и днес в петък. Ето важните теми с анализи и коментари до 20 часа. Кой казва, че предстоящите избори в България ще бъдат честни? Или пък кой твърди, че тук в България ще бъде постигната холандската представителство, представителств, представителност на вота? с 82% активност на изборите, въпреки корона ограниченията там. Кой казва, че ГЕРБ и ДПС не работят заедно? Например, техните представители днес в Централната избирателна комисия гласуваха да бъде обжалвано решението на административния съд, който, ако си спомнете, постанови, че е законно да бъде заснемано и стримването на броненето на бюлетините. Но за да няма съмнение, че усилието е на тези избори да гласуват само правилните хора, съдът, съобразявайки се с закона, прият от Герпи приятели, постанови, че не може да има повече от 35 избирателни секции във Великобритания, въпреки, знаете, рекордния ръст на желаящи да упражнят конституционното си право. Такава вероятно ще бъде и съдбата на жалбите на българите от Съединените щати. Всичко това става при умишлено предизвиканото развихране на COVID-епидемията. Знаете, чрез свалянето на ограниченията от 1 март, за да бъдат отново въведени този понеделник. Виждате, продължава ръста на приятите в болница, заразени от covid 8082 души за вчерашния ден. В интензивни отделения са вече 670 души. А даващия някаква прогноза процент на положителните тестове също се задържа висок 23%. Впрочем, да отбележа само, че днес френският министр-председател се вакцинира с AstraZeneca. Ето го, не изглеждаше много щастлив, но така или иначе Франция отново въвежда нови, но не толкова строги, както преди година, ограничения за 16 департамента. И това забележете за 4 седмици, за един месец, докато в България локдаун е само за 10 дни. И ако се върнем на изборите, вече сме средата на предизборната кампания, при която управляващите се крият Забелязали сте от телевизионни дебати с опозицията и правят събрания под бюста на Димитров или в цехове за хора с увреждания, цехове, които са отоплявани с кюмбета. Основният проблем е дали властта ще използва страха на хората, за да свали изборната активност и да използва в своя полза вота на администрацията, корпоративния и купения вод или пък явния провал в управлението на ковид-кризата и вакцинацията ще се материализира в урните, чрез недоволството на българите. Та, какво има зад посланията, програмите, заплахите и страховете, купуването на гласове, на медии, на социологически проучване и особено важно е какво има зад мълчанието на овладените медии за новите разкрития. За всичко това ще говорим с Димитър Стоянов. Плътна ли е мъглата около 4 април или вече се очертава нещо? Очертават се доста неща. На първо място се очертават злоупотреби. Очертава се едно планирано манипулиране на изборите от това, до което достигаме ние. Очертава се един контролиран вод. Мисля, че статуквото се е вкопчило с зъби и ногти във властта и не смета да я пуска. Кой може да разбие тази сметка, тази схема? Всички ние, избиратели. Обаче въпросът е дали страхът не е прекалено голям. Мой гост е Димитър Стоянов, политолог и разследващ журналист от БРБГ, специално ще говорим и за разследванията от Ондрюкс и голямата тайна, явно около тях, защото, разбира се, никой не говори за това. От световните теми, след като Байден нарече Путин убиец, руският президент предложи на американския си колега да дебатират в открит ефир по двустранните отношения и регионалните конфликти. Путин явно иска да използва всички пропагандни клишета на Кремъл, но е ясно, че голямата промяна в Белия дом вече е дошла. Това стана ясно при срещата и на държавния секретар Блинкен в Аляска с висши китайски представители. Държавният секретар публично спомена репресиите срещу уйгурите кибератаките и демокрацията в Хонг-Конг. Въпросът е как Европа ще се впише в този нов стил на управление, нов вятър, който идва от Вашингтон. За това ще говоря с Весела Чернева от Европейския съвет за външна политика. Впрочем, за това, че твърдата политика на Байден има отзвук и тук в София, след изказването, знаете, на двама сенатори и след думите от Американското посолство София за корупцията в България, има интересно развитие днес. Прокуратурата обяви, че е арестувала група от шестима души с обвинение в шпионаж в полза на Русия. Но подробностите показват толкова непрофесионално равнище на действия на обвинените, че в социалните мрежи веднага последва вълна от подигравки в стил Штирлици-Мюллер. По-сериозните припомниха патоса на обявяването на заловените фалшиви долари, които се оказаха печатани на ксерокс за сватбарски веселия. А най-пометливите върнаха лентата назад до обвинението пак от прокуратурата за това, че спомнете ли си хакерите на НАП от ТАТ груп искали да свалят властта чрез включването на пръскачките на тревата пред парламента. Всъщност, сериозният въпрос поставя в поста си, макар и шагувито Георги Кадиев. Той пише, във връзка с военния ни разузнавач, дето преди 30 години изкарал школа на ГРУ и е женен за Рускиния, а ние днес го разкрихме един виц. Върви свръх секретния разузнавач Штирлиц по Шанзелизе и вижда на гъла група жени. Бляди, подумал Штирлиц, помислил Штирлиц. Штирлиц, подумали Бляди. Извинявам се за не много добрия руски. А, а иначе, леденият повей в отношенията между Вашингтон и Москва се дължи, казах ви, на хакерската атака през декември и подозренията за кражба от руснаците на решаващ елемент за руската вакцина срещу COVID. А в Аляска държавният секретар Блинкен постави пред китайските власти и въпроса за кибератаки, които вероятно са предизвикани от поддържани от пекин хакери. Вие, господин Ибанов, може би бяхте първият, който в български ефир спомена през декември за тази кибератака. Невероятно силна, мощна атака срещу Съединените щати която сега е предизвикала и има гнева и има последствия в думите на Байден. Припомнете за какво ставаше въпрос. Наречено още хакът на века. Всъщност тази мащабна операция, за която няма как да не стои чуждо правителство, тъй като сложността и организираността, която са показали хакерите е непривична и мащабите, с които са действали, разбира се, стоейки прикрити повече от месеци, повече от 6 месеца всъщност и добивайки достъп до данните на близо 17 000 държавни агенции американски компании. Оттам сами може да се досетите, че всяка информация, която е минала през тях, е станала достъп и до хакерите, което вече е проблем. В един момент, колкото повече продължава разследване, толкова повече скелет излизат от гардероба и толкова повече Америка има право да се сърди. Мой гост е IT-експерт Спас Ибанов. С него ще говорим и за това че българските партии откриха предизборно дискретния чар на темата за електронното управление. Ще говорим и за това, което може би не сте чували, че България е отново на едно последно място по равнище на публично-частно партньорство в областта на киберсигурността. Две думи за времето сега. Две думи за времето на фона на тези кадри на живо. Прекрасни кадри от Рим. С поздрав към всички, които гледате денят на живо или на запис в чужбина. Да кажа, че в България през нощта от юго-запад отново облачността ще се увеличи, но ще се задържи почти без валежи. Минималните температури тази нощ ще бъдат между минус 2 и 3 градуса. Утре ще бъде облачно и от юго-запад ще завали дъжда в планинските райони. Сняг вечерта валежите ще обхванат и централна България. Максималните температури утре ще бъдат между 5 и 10 градуса. Предстои промяна на времето, което ще обхване и цялата първа половина на идната седмица. Ето за секунди и какво е състоянието на чистотата на въздуха на живо от сайта airsofia.info. Сега започвам поред с Димитър Стоянов, политолог, разследващ журналист от сайта Бърт Беге. И преди да говорим за тези избори, какви машинации се подготвят, защото открадат ли ги в момента пред очите ни изборите? Така сочат обективните факти, до които не достигаме. Добре, за това ще говорим след малко, но първо за разследването на OpenLux. Защото има. Явно има много тайни, които излизат сега от люксембургските архиви. И има пълно мълчание на медиите. Добри, лоши, кафяви, бели и така нататък. OpenLux върви в едно доста добро темпо. Истината е, че работата е много, успяваме да, да вземем становища от а, засегнати реца, които никога до сега не са говорили. А, успяваме. да да припомним, да... кои имена изляха първо на Конституционния съдя, на сина Константин на Конституционния съдя Константин Пенчев. Пенчев, След това Александър Томов. Александър Томов едно доста сериозно изследване. Краси Гергов и собственика на нова телевизия Също и вчера така. вече на двамата собственици на ТИМ. Да, на Иво Каменов и на Марин Митев. За първи път ни се случва да получим коментар, да ни дадат разяснение какво точно се е случвало, как се е случвало. Кой ви е даде коментар? Защото, нали... Краси Гергов беше казал, че освен за голф, за нищо друго не е говорил с журналисти. Константин Това Пенчев е, е за стена от мълчане. Аз говорих за казуса с офшорните компании, които търгуват дял от АЛЕЯ Първа. Аха, във Говоря за факта, че имахме официална кореспонденция с юридическата кантора, която представлява фирмата Купувач. На тези дялове от Талея Първа имахме официална кореспонденция за сподавачите. Всъщност, в цялата история, кое е, как да кажа, нередното. Защото аз четох на зрителите вчера краткия коментар от две изречения на Чубанов: но в кое е проблема? Проблема е липсата на прозрачност. Проблема е лично, липсата на прозрачност, проблема е, че. Един проект, за който остава усещането, че е получил държавна помощ, която не се полага, неправомерна държавна помощ. Говорите за Алея Първа. За Алея Първа. Първа е да кажа на, на тези, които не са отварна и не познават, е всъщност цялата, цялата зона под морската градина, морския парк, до зад плажа във Варна е една изключително атрактивна зона. Проблемът е, че този проект, дял част акции от този проект се търгуват през чуждестранно дружество, което малко или много спестява данъци. А... Не казвам, че фиска ощетен, защото има закон срещу двойното данъчно... не е закон. Срещу двойното данъчно облагане. Не казвам, че има нещо незаконно. Но твърдя, че логично, когато някой получава някакви преференциални условия да прави бизнес, той да, да не се стреми да, да плаща данъците си на друго място в някоя друга юрисдикция. Mm -hmm. Тоест те не получават това е... помощ от българската държава, а спестяват тук данъци. Или оптимизират? Оптимизират. Колко добре звучи това за ушите на адвокатите и на. На юрист-консултите и, изобщо, на счетоводителите на не само български фирми, което е голям морален проблем. Разбира се, но той е свързан и до някъде с патриотизма. Някои хора претендират, че са големи патриоти. А, а мълчанието на медиите по тези теми. Всъщност, и е разбираемо, и не разбираемо. Ние живеем във време, в което. Главният прокурор надхвърля приключенията на главния герой на гол оръжие. Правят толкова абсурдни неща, че аз не мога да повярвам, че това не е сценария на някаква комедия. Задържа бутафорни пари, предполагам, че е задържал бутафорни шпиони. А... Като цяло, ако трябва да, да използвам разговорен език, резила е голям. И... Ерзила започна още с това, че... О, си 9... това? не, не. Девет от а, предложенията на Гешев на прокуратурата за прокурори бяха върнати. Девет от десет. От... Нищо неочаквано. Е не е това е политическо послание. Това е депозирана липса на доверие в а, българската съдебна власт, в Висшия съдебен съвет, който излъчи тези делегирани прокурори. Всичко това е явен знак за липса на доверие в качествата, в почтенността на ръководните кадри в българската съдебна власт и най-вече в прокуратурата. Но какво се занимават колегите с офшорни компании, когато има някой, който явно е роден за цирка и прави глупост след глупост? Нали, ние не можем да се конкурираме с бутафория, в която някой задържа печатница за долари. За долари, които се използват по сватби, кръщенете и други Но събития. С то, то се оказа, че един стар сервс. Не, не знам какво са очаквали да, да постигнат и как изобщо е. Каква санкция е получила от това, това разследване? Кой прокурор го е водил? Не искам да знам. Това е потрясаваща липса на професионализъм. И, и ние говорим за, за някакви. Uh, високо ниво на разследване, говорим за международни афери, говорим за спестяване на данъци или за укриване на такива, говорим за скрита собственост. Какво може да се конкурираме с uh, такава парачовщина? Това uh, е просто безпредседентно. Аз припомних и това, което и социалните мрежи припомнят за пръскачките пред Народното събрание. А uh, всъщност тази история с шпионите, според uh, мнозина наблюдатели, означава, не е случайен моментът. Мнозина казват, че започва едно паническо пране на публичните образи. Мисля, че е направо. много закъснял този опит за изпиране на публичния имидж. Когато четох позицията на представителите, на председателя, заместник председателя на комисията по външни отношения в Американския Сенат, Американския сенат там нямаше артикулиране и твърдения, че в България има слаби нива на сигурност, че шпионажът тук процъфтява. Твърденията са за корупция. Твърденията имат отношение към шкафчетата, към пачки с банкноти, но не такива правени на ксерокс, а с серийни номера и с всички реквизити по тях, с килчета с проекти за милиарди, с източване на европейски пари, констатациите имат отношение към тези факти. Не към а, някакви треторазрядни чиновници, които очевидно в момента са някаква форма на изкупителни жертви. Вие, не знам дали зрителите знаят подробности, но това, което днес беше показано като видеокадри от прокуратурата е как някакъв чиновник в Министерството на отбраната заснема с своя смартфон екрана на компютъра и това става под охранителната камера. Знаете, наистина вицовете на Штирлиц са, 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 са дребна работа. Но а, да оставим това. В същото време тази прокуратура не може да разбере или не казва коя е Мата Хари. Тази прокуратура... Как има в някаква си стая в Министерството на отбраната има охранителна камера, а в резиденция Бояна, в резиденцията на министър-председателя няма камера и никой не знае кой е влизал и кой е излизал. Камери има, разследване няма. Това са фактите. Очевидно никой в прокуратурата не си е дал труда да призове за разпит пострадалия господин Борисов, да обясни той кой му е направил постановка, защото дори там да има нескончаем поток от красиви дами, той все може да обоснове някакво предположение, коя от тях или кои от тях биха били потенциални за Тоест, може да има камера в някаква стая на чиновник в Министерството на отбраната, но не и в резиденцията. Не, в резиденцията има камери и това несъмнено. Поне на входа. Там има контрол. А, има могат да бъдат свалени показания от служителите на НСО, които са приемали, които са пазили, когато е имало посещение. И може да се обоснове предположение. Аз виждам тотална липса на желание да бъде направен подобен акт. Обаче, както днес беше казано, ние постигнахме историческа победа. Дори беше върната лента до 1918, Първата световна война. И заедца храбрил се. Тази тема е ясна. Какво става обаче, вие казахте нещо притеснително в началото, че се подготвя кражба на тези избори? Към От една страна с социологическите проучвания, втори път с позицията на, на медиите, които не сблъскват властта с опозицията. Съвсем наскоро сега ми се обадиха познати да се оплачат, че трети лица решават кой ще участва в а, дебата по държавната телевизия, защото тя определено не е обществена. Но по държавната правителствената телевизия един човек е изпратил запитване по СДО и му е казано, че отбор от До, социал... да кажем, че е закон, закон за, за социал... обществена информация, да. че социолози, общественици решават кой трябва да, да бъде представен на да се даде програмно време да изложи предизборната си платформа. Тази липса на, на сблъсък между реални опоненти като цяло а, убива, убива предизборната кампания. Отделно от това текат едни други процеси на най-низко ниво. А, регистрират се в а, полупразни избирателни секции лица, които като цяло нямат отношение към региона. Но те са там за да гласуват за, за правилните кандидати. Това се е случвало многократно. И това се прави от е, парламентарно представени сили. Тези, които са в управляващото статукво. Естествено, аз не мога да изложа по-конкретни факти. Всъщност бих могъл, но не искам на този етап. Но ние знаем, че се насищат с избиратели определени райони. Знаем начина по който се въздейства върху тях и той е много близък. дома. не е нищо ново. Нищо ново не е измислено, нищо старо не е забравено. Е, виждаме, че тече една много сериозна подготовка за манипулиране на вода. И от друга страна виждаме отказа да бъдат отворени избирателни секции в чужбина, защото гласовете в чужбина няма да работят в полза на статуквото. Защото хората от чужбина бяха в голяма степен гръбнака на протестите през лятото. И защото правителството не иска тези хора да упражнят активното си избирателно право. Да гласуват и да избират. Нали видяхте днес представителите на ГЕРБ и на ДПС в Централната избирателна комисия обжалват решението на административния съд. Забележете, само за заснемането, видеозаснемането за и стримването, т.е. предаване на живо във Фейсбук, наброенето точно за това. Защото... Отчеже, публичността плаши тези две политически партии. Нали много... те бяха големи врагове, ако се слушат изявленията на а, господин Карадая, на господин Борисов и на всички други. Дали са врагове или не много дълга тема и аз по-скоро мисля, че те... Ама Има, господин Карадая, смир... каза, Борисов държеше автомат срещу нас по време на възродителния процес. Нали? Но явно това е господин така. За... Карадая... Моите големи уважения към него на един дъжден ден му подариха учебник по български така разказват кой, слуховете. Кой го е? Кой го... А, някой го е подарил. Не, не искам да варя нещо да, от кухнята. Той градира страшно много като политик, като публично поведение, но това с автомата ефти на манипулации. Тоест, подготвя се кражба или манипулиране на изборите или както и да си говорим, е явно, че притеснението е много голямо. Притеснение от какво? Защо БСП не може да, да бъде истинска опозиция? Какво става с Слави Трифонов и извън парламентарната друга опозиция Демократична България? Изправи се. Като, като цяло БСП в момента решава своите вътрешни проблеми. И това малко или много е тъжно, защото тези проблеми трябваше да намерят своето решение, но може би сега не беше верният момент. Трябваше да бъдат решени напред във времето или след изборите. Не беше момента да се решават вътрешно политически дразги в а, една предизборна обстановка. Напусналият БСП Николай Иванов, бивш кмет на Враца, с нощи в това студио каза, че почти вярва на тази хипотеза, че БСП, ако получат мандат ще получат подкрепата на ГЕРБ и на ДПС, за да съставят някакъв тип кабинет, да кажем, на националното единство, спасение или както искате го нарече. Аз мисля, че това ще бъде самоубийство. За кого? За, за, за БСП и за, за лидера, който вземе подобно решение. Дали дали Нинов е поддържана от а, своите парламентарни опоненти начало на БСП? Да, има такава хипотеза. Можем да разсъждаваме в тази посока. Само, че аз в момента не виждам а, какви биха били нейните. Как да кажа, какъв ще бъде бонуса за нея, с какво, какво ще допренесе подкрепата от нейните документи? Някой, някой, някой каза, че просто трябва да се върнат в властта, защото стана прекалено дълго време. В което БСП не е във властта. А иначе, какво става с това мълчание на Слави Трифонов, който утре ще отговаря малко по-путински на пряка линия на, на своите как беше избират... колкото по-малко слави, толкова повече слави. Още не, не сме видели, поне съм видял тяхната платформа, управленска не съм видял тяхната програма. Те остават една голяма енигма. Никой от всъщност, това е голямата неизвестна на тези избори. Има един доста пъстър контингент в техните листи. Хора в, в, с бекграунд от е, различни среди, включително и служители на христоковачки. Има и експерти, има и е, напълно непознати лица. И никой от нас не знае какво те ще предложат като управленска програма. Вие вярвате ли за топла, макар и невидима връзка между Слави Трифонов и, и Дугам ДПС? Това са хипотези, които не трябва да бъдат изключване, защото не трябва да се ограничава посока на, посоката на мислите. Всичко в политиката и в науката е предпоследно. На този етап... Не виждам заявка да се управлява с ДПС, но и не виждам и категоричен отказ от така. Не виждам като цяло никой от нас не знае какво точно да очаква. Като започнем с това, че те се колебаят някъде между първото и третото място, с еднаква лекота могат да спечелят тези избори, могат да останат и трети никой не знае как, на какво ще заложат в евентуални бъдещи политики. Говорите за партията на Слави да, Трифонов. има такъв народ. Те още, още са в пълното неизвестно. Те са голямата въпросителна на, на тези... Смятате ли, колега Стоянов, защото сте и политолог, че ако това неизвестно отпадне, ще има яснота и какво ще става в следващите месеци, защото има друга хипотеза, че това ще бъде един изключително нетраен парламент с изключително кратък живот. Защото всички едва ли не ще се готвят за следващите предсрочни парламентарни избори, които ще бъдат заедно с президентските през И къде е Радев в цялата енигма? Преди да мислим къде е Радев, по-скоро трябва да помислим кои са хората, които евентуално ще влязат в а, този бъдещ парламент. Истината е, че във всяка една от политическите партии, които са извън парламентарна опозиция, има личности, които събуждат достатъчно много въпросителни и недовери. Това въжи за Слави Трифонов, за Изправи се Мутривън и за Демократична да, България ли? За тези три политически субекта в купом, заедно и по-отделно. <сък> Та там има хора, които са съмнителни. Това има казват. хора, които поне моето доверие не го печелят. На базата на какво? На базата на техния бекграунд, на моя опит с тях, на базата на информация, с която разполагаме. За съжаление, ние като избиратели трябва да използваме формулата на Навални. Трябва да гласуваме за почтенните от правилните политически субекти. Правилно до толкова са тези политически субекти, които не са участвали в корупционни сделки поне за момента. И да се гласува с преференции. И да, да се гласува с преференции. Да, има... Тоест, какво казвате? Ако от ХИКС и се Мутри Вън, Слави Трифонов и Демократична България, някой реши да, за една от тези партии да гласува, но има съмнение така, да, кажем, да гласува му, с преференция. Партия, да. Да. Защото в, в тези партии, поне, както казахме, Слави Трифонов е енигма на този етап, <съпълзи> но все пак листите му са ясни. Uh, но в, uh, и в Да, България, и в Изправи се, Мутрива има доста ясно разделение. Кои кандидати на кого са? Uh, Не той... Да, България, демократична България. България да. Кой е участник в коалицията, кого е излъчил като водач на листа? Нещата са доста прости и очевидни. Uh, и всеки, който вярва в това че статуквото може да бъде променено с гласуване, има шанс да подкрепи някой, който намира за почтен. И българина много го е страх, че гласа му ще отиде на вятър. Някого, за когото гласа му няма да отиде на вятър. Очевидно шансовете и на Да България и не справи се му трива да влязат... България. Да, на демократична България, на коалицията демократична България. Да влязат в парламента са повече от добри. Т.е. да бъде избрано между тях и естествено... Така че ако, ако, някъде има конкуренция на почтени и непочтени, добре да се изберат почтените. Много е просто. Очаквате ли Борисов да бъде повече по-дълго след изборите на министър председател да бъде Борисов 4? Вижте, аз очаквам Борисов в някакъв момент да бъде подсъдим, ако има справедливост. Очаквам да бъде обвинявам и подсъдим. И може би осъдено лице. Само, че в момента конъюнктурата е такава, че моите очекване няма как да се реализират в обозримо бъдеще. Много благодаря, Димитър Стоянов, политолог, разследва журналист от Бърт БГ. Продължавам с Весела Чернева от Европейския съвет за външна политика, след това с IT-експерта Спас Иванов, преди това реклама. 17% отстъпка за Kia Ceed точно това имах нужда. Впечатляваш дизайн, хибридни технологии, мощни двигатели, богато оборудване. Сега семейство Kia Ceed с гарантирана отстъпка от 17% без ограничения в наличностите. All you need Ceed. Пошите ли? А знаете ли как възниква никотиновата зависимост? Никотинът влияе на рецепторите и това води до привикване. И как да се справим с това? Вземете Табекс. Той защитава рецепторите и помага да се освободите от никотиновата зависимост. Без стрес за 25 дни. И не забравяйте да приемете Табекс на време. Откажи цигарите с Табекс. Лекарствен продукт без лекарско предписание за възрастни от 18 до 65 години преди употреба. Прочетете листовката. Сме експерти в логистиката, но за нас ЕКОНТ не е бизнес. ЕКОНТ е лична грижа. И когато имате нужда от нас, може да ни имате доверие, че ще надхвърлим очакванията и ще постигнем невъзможното. Защото сме шампиони, на които може да се разчита. И заставаме за думите си с дела и лична отговорност. Понякога в стомаха ни бушува буря. Нарушава се баланса му и той не може сам да се пребори с лошите бактерии. Затова се нуждаем от помощта на Probiotic MediLacta. Със своите 5 милиарда добри бактерии само в една капсула. пробиотик Медилакта регулира чревната микрофлора и връща естествената хармония в стомаха ни. ProBiotic MediLacta с гаранция за качество от френски институт Русел. ProBiotic MediLacta. Само една капсула дневно за хармоничен стомах. Your digital world Денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. А мой гост в студиото е Спас Иванов, IT експерт. Разбира се, ще говорим за кибератаките, които, зад които стоят Съединените щати и Китай и са причина за голямото недоволство на новата администрация на президента Байден. Недоволство, което беше изключително атрактивно изразено спрямо Москва и Пекин от президента и от държавния секретар. Затова сега ще говорим с Весела Чернева от Европейския съвет за външна политика. Добър вечер, госпожо Чернева. Благодаря, че сте с нас в петъчната вечер. Първо, изненадана ли сте от откровенността и остротата и на Байден и разбира се на държавния секретар? Честно казано, да, защото очакването към Байден беше, че по-скоро ще си поеме дъх, ще използва първите 100 дни да се ориентира и ще влезе след това в различните, по различните досиета с конкретни предложения и с конкретни политики. Но изглежда темата Русия е била подготвяна дълго време, защото видяхме обосновките на Американските официални лица за тези а, сериозни твърдения на Байден. И в крайна сметка, наистина, като видим и докладите на американските специални служби за руското влияние върху американските избори, включително и върху семейство Байден, а, към, негативната кампания, която те направиха а, и зад която се оказа, че стои а, наистина а, руското разузнаване, руските служби, Кампанията срещу а, не само Байден, сина му а, в Украина. Може би си спомняме всички да, да, това. А, а всъщност няма нужда много да подготвят досието а, Байден, защото той прекрасно познава и го казва в това интервю за ABC. Познаваме се добре. Нали? Той му беше казал, че а, когато го погледнах в очите, разбрах, че няма душа. Нали? Абсолютно да. Той познава разбира се а, и Европа и Русия знае с кого си има работа, която става дума за Путин. Просто очакването беше, че трябва първо да напълни администрацията си с съответните служители, тъй като знаем това отнема време. Те трябва да минат на потвърждение през Конгреса. Всичко това още не е приключило и въпреки това Байден започна, така да се каже, с един нов курс, нов тон по отношение на Русия. Какво следва? Защото той влиза много силно на двата най-важни за Съединените щати за Америка фронта Русия и Китай. Днес държавният секретар Блинген вбеси китайците в Анкорич Аляска, като им припомни за уйгурите, за Хонг-Конг, за демократичните права, за кибератаките. Ние след малко ще говорим с Пас Иванов. Това силно начало, какво ще, какво ще предизвика, какво ще последва от тук нататък? Все пак Байден, Байден казва, ти обещ... ще си платиш. Да, Байден обеща а, на, преди по-малко от месец на Мюнхенската конференция за сигурност, че Америка а, се връща. Че Америка се връща на глобалната сцена. А, и той наистина изглежда, че точно това прави. Връща уважението към Америка. Казвам уважението със всичките аспекти на, на това чувство, включително и уважението от страх. Мисля, че беше крайно време да е ясно, че не може един регионален ръководител, ръководител на регионална сила като Путин да а, си разиграва коня по начина, по който той направи това и в Близкия изток, и в Украина преди това виждаме, че все повече някак си тези попълзновения на Русия, които са против геополитически интерес на, и на Америка, и на Европа, остават, така да се каже, безответни. Очевидно, Байден дава знак, че това тази ера ще приключи. Що се отнася до Китай? Не мисля, че там изцяло тона е в така стила на студената война. Напротив, по отношение наистина на човешки права, на кражби на интелектуална собственост, по отношение на нелегална конкуренция от страна на Китай, ще има много силна американска реакция. Това е видно. Но Съединените щати ще се опитат да си сътрудничат, например, с Китай по отношение на климата. И вероятно ще видим така отделяне на, на тези сфери в а, а, различни по тон и по стил а, дискусии. Както се казваше от времето на Хелзинския процес, в различни кошници, госпожо Чернева. Но по-интересното е този тон и промяната на политиката на Съединените щати, как отзвучава в, в Европа, защото нека да не забравим колко много проруски про политици има. Да започна ли да изброявам от Марин Лепен, през австрийската, каква беше външна министърка, която танцуваше да. с Путин. Да говорим ли за тук Каракачанов, за Шаренкова и така нататък. Да говорим ли за изведнъж събудилата се прокуратура в България, която е хвана някакви които отдавна били в Министерството на отбраната, пък под охранителните камери снимат, заснемат с фото, с смартфоните си. Така как ще се прояви всичко това тук? Да, не споменахте, може би, последното посещение на върховния представител по външната политика Борел в Москва. А, да, да, вярно. В крайна сметка, за съжаление, постави европейската външна политика в една много неприятна позиция на, на, на оправдаване, на така, търсене на правилния тон. Ами вижте, за Европейския съюз а, това продължава да не е лесно. Е, политиката, която обединява 27-те, е политиката на санкции. Знаем, че санкциите са средство и те трябва да се използват с някаква цел. Uh, напоследък дори много се говори в uh, Европа за опадъка на Русия, економически опадък и как това едва ли не ще ни спести проблемите, ние трябва, няма да трябва нищо да правим. Всичко това е, uh, според мен, uh, какво да кажа, късогледо. Трябва Европейския съюз наистина да изиграе картите си така, че особено в съседните немо страни, било то на Балканите, било то в Украина и Беларус, да е ясно, че Европейския съюз е решаващия глас, е решаващата сила. И разбира се, Съединените щати, че стоят зад него в тази политика. Оттам нататък Русия ще трябва да се съобразява с Съюза. И според мен това беше и част от подтекста на изказването на Байден. Да, Америка може да играе лошото Ченге, но при всички случаи Европейския съюз ще трябва да поеме. Част от отговорността за смяната на позицията на Запада въобще към страни, които прекрачват а, а, границата. Що се отнася до България, а, на мен продължава да ми се струва най-важно онова определение на Байден а, за политиката си спрямо а, страните в, около Русия. Той каза, ние искаме. Да се борим с използването на корупцията като оръжие на Русия. А, и това е според мен най-важното послание за България. Освен позиционирането по отношение на Русия, освен това, че не може военният министр да казва, че Русия не е заплаха за България и два дни по-късно да съобщава за заловена а, група. Шпионска да, команда. Да. Штирлиц. да а, трябва да, да стане ясно, че а, Америка ще започне наистина да преследва и а, да се интересува много повече, да преследва корумпираните и да се интересува много повече от системната корупция в нашите страни, защото това е средата, през която руското влияние прониква. То не прониква през, а, а, през малки групи а, от. А, така, дружества за приятелство или дори през шпионски групи. То прониква през много по-широка по основа и това е минава именно през корупцията, през лошата медийна среда, през а, липсата на ценностно говорене в българската политика и мисля, че за това е важен този знак, който Байден даде. Важно е а, какъв е твоя морален облик. Това е важно както за Путин, така и за останалите лидери, с които, които трябва да си имат работа с Съединените щати. Много ви благодаря. Само да ми кажете, очаквате ли, разбира се, вие не знаете, вероятно, очаквате ли да има и второ име в онзи прословут списък, обещан от американската посланничка Херо Стафа? Като говорим за корупция. Предполагам, че ще има и още имена, честно казано. Надявам се да има а, такива имена, защото изглежда, че тези знаци действат повече, отколкото мнението на, на българските граждани. За съжаление. Много ви благодаря, Весела Чернева от Европейския съвет за външна политика. Продължаваме с Спас Иванов, IT експерт. Байден е много гневен. Припомнете за тази кибератака декември и за кибератаките, които идват от Китай, най-общо казвам. Добре, нека да припомним всъщност какво се случи през декември месец. Тогава беше разкрита една кибератака, която е започнала месеци по-рано. Обхванала е като октопод буквално почти целият американски административен апарат. Започваме с департамента на по сигурността, части от е Пентагона, включително Агенцията за ядроно регулиране и безопасност и куп други агенции. В общи линии до сега са установени около 18 000 засегнати компании и държавни агенции. Ако прибавим към това техните доставчици и компании, които са свързани към тях, директно или индиректно, стигаме до да извода, че по близо по милион компании вече са или организации са били засегнати от този хак. Американското разузнаване категорично го свърза с Русия, тъй като самия хак е толкова сложен, толкова добре организиран и толкова фино изпипан за да остане забелязан, че ако зад него не стои истинска киберармия, каквато разполага само Русия и Китай, освен САЩ, разбира се. А на практика е невъзможно да бъде Не всъщата. може двама тинейджери да организират това не, от мазето Няма си. как. Мисля, просто е невъзможно. Аз едно ние двамата с вас да построим пирамидата, голямата пирамида в Египет за два дни. <звили> няма как <звили> да стане. <звили> просто. А китайските кибератаки, които бяха е, е, маркирани от държавния секретар Блинкен? Китайските кибератаки към САЩ никога не са спирали. Всъщност това беше една от основните причини някои от техните производители, като Huawei, последствие ZTE и така нататък, да бъдат всъщност завинаги забранени. В, в САЩ, под претекция, че те използват оборудването, което се внася там и последствие го използват като трамплин за извършване на сложни кибератаки, разпространяване на, на, на интересите на Китай, включително с саботиране на дадени процеси в САЩ. И са от там нещата никога не се спирали. Весела Чернова спомена за проблемите с интелектуалната собственост, но може би малцина от зрителите знаят, че едно условие си на Куанон, в, без което не може да влезе чужд инвеститор в Китай. Той трябва да, ако сте, примерно, френска или германска а, компания и произвеждате автомобили, вие трябва да дадете и технологията. Не може просто О, да. така на да се работи. Да. А, но като говорите за кибератаката на, на Русия, вие ми бяхте споменал извън студиото един много интересен а, елемент от а, този пробив на вакцината Спутник. Mm -hmm. Какво общо има с кибератаките? Ами има, под, има сериозни подозрения. Всъщност, че вакцината Спутник беше обявена някъде в началото на август месец, като два месеца по-рано британското разузнаване, британската агенция по киберсигурност, както и подкрепена, разбира се, от американската NSA, както е много известна, а, рапортуваха множество опити и успешни някои от тях, разбира се, върху агенции, които се занимават с разработката на новите вакцини, включително Oxford, включително Pfizer, включително канадски компании, австралийски компании. Следите водиха отново, сега всичко това се приема с щипка сол, разбира се. Ясно е, че те ще кажат, че водят или към Русия, или към Китай. Или една от двете държави при всички положения не са представени като горишно доказателство, но случайно или не, месец след това или малко, месец и половина по-скоро, изведнъж ще се получи този руския пробив, който не казвам, че вакцината а, нали не е тяхна разработка. Само казвам, че има странно съвпадение на обстоятелствата и много хора вече резонно повдигат този въпрос в контекста на кибератаките от декември месец. Защото Дей. всъщност какво? А, русаците, може би са си, да го наречем, осигурили. Липсващо парченце от То, пъзела така. ли? Липсващо парченце от пъзела или по всяка вероятност част от технологията, която им обягвала, или пак просто са свирили часовник. Дори да е само това, а, в крайна сметка, държавните агенции по киберсигурност и на Великобритания и на САЩ повдигнаха и този въпрос. А, да не забравяме, че агенцията, европейската агенция за защита на лекарствата по ЕАО, e така наречене, да. Аз да ричам, агенция по лекарства. Аз го да наричам европейския фармарегулатор. Е. Да, абсолютно... европейския фармарегулатор се оплака официално а, на страниците си, заедно с а, съответно за компании, че данни на Pfizer и BioNTech са източени от централата, беше на декември месец, мисля, че на 6 или на 7 декември, един от двата дни. Отново следите водиха към Русия, поне официално. Защото а... тези две вакцини бяха дали своите разработки, документи, така, да документи да бъдат одобрени. Да, да, да бъдат одобрени. Да, да да да, да точно да. така да бъдат така наречените клинични изследвания да бъдат направени. Аз не съм експерт по вакцините, mm -hmm. но и, това и е... Ясна е, работата е ясна. А, като говорите за киберсигурност, това звучи фантастично за България. А, вие казахте, че... А, ще говорим, разбира се, и за това как политическите партии изведнъж да, видяха, че няма... Електронното да, електронното управление. Да се влюбиха в електронното правителство и управление, но за киберсигурността вие казвате, че България е отново на първо място в една отрицателна класация за публично-частно партньорство за киберсигурността. Точно така. ЕНИСА, Европейската агенция за киберсигурност, която е на по една случайност в съседна Гъртия, публикува на сайт си ежедневно практически списък с центровете за реакция при киберинциденти. Центровете за реакция с Изобщо инциденти с информационната сигурност на национално или съответно структурно равнище, да речем с енергийни оператори, водоснабдяване и така нататък. Оказва се, че България е единствената държава в целия Европейски съюз, която има един пред това недобре работещ такъв център. Сходни държави, измерими с нас като старт в прехода, като население и така нататък, например една Чехия има цели 51, в Румъния има над 30, в Гърция има 10, дори в по-малки държави като Словения, в Словения само милиони половина, дори там има. Три пъти повече, отколкото в България. Какво правят тези центрове? Тези центрове всъщност имат, имат една много простичка функция. Държавите, които са озряли за такова публично-частно партньорство, те са разбрали, че няма как да запазят киберпространството си в хигиена, която на тях им се иска. И всъщност са казали, направили сертификационни схеми, намерили са хора, които искат да се занимават с тази работа, осигурили са целево финансиране и са казали, в тези центрове който иска да се занимава с енергетика, това е сертификационната схема за него. От тук нататък вие следите всички такива И носите отговорност и получавате... как се заплаща тази услуга. Ами заплаща се по държавен, по държавен път. Много често, когато тези енергийни дърчем оператори са държавни, когато са частни, съответно те ги плащат. По същия начин. Но е зако... законово регулирано те да има такъв надзорен или ако щете помощник в областта на киберсигурността, който е сертифициран от държавата. Защо? Защото се оказва, че никоя е държава не може да се прави сама по простата причина, че няма необходимите кадри, няма необходимото обезпечение. А и не може да си осигури, например, да, да България заплатите за IT специалистите. Да не? Точно така, да. И също време ние продължаваме да, пак казвам, да сме на последно място в това отношение, въпреки, че идват и нови милиарди, пред това десетки милиарди за дигитализация от Европейския съюз. И отново на тази тема не се мисли. И в крайна сметка някой ще ни, в един момент, че ни размаха и ще каже, спираме финансирането, защото вие направите нищо във връзка с киберсигурността. Да, имаме вице-премьер, който вчера доктор по кибернетика или там каквото е. Обаче на библиотекарския институт. Да, всъщност, нали... Както е? и Никой... да. Приветствам, наистина, от цялото сърце, желанието всеки един да се образува и да се развива. Но защо доктор? И са, какво означава тази титла? Аз какъв трябва да съм тогава или, или моите колеги? Разбирате, Академик. Разбирате, нямам никаква представа какво означава тази титла. Да, да, То, това исках е, да кажа. Всъщност, че това е жалкото. Отново се разсъждава на парче, отново не се прави нищо целенасочно. Трябва да помислим как сектор по сектор, които са важните за страната сектори, говоря като енергетика, водоснабдяване, газоснабдяване и така нататък, да бъдат поверени по някакъв начин ако трябва на частни сертифицирани Но Това е елемент е, е кипа, от тази голяма тема, за която е, вие пръв преди две седмици предизвикахте е, мини буря в е, вашите среди, IT да. средите. Е, е, интересно беше какви отговори даде е, отговорника вече дълги години на, наред. Томислав Дончев. Защо не е направено това? Защото, всъщност, големия проблем сега на ГЕРПЕ в тази предизборна кампания е, че ако примерно срещу вас е Томислав Дончев и вие дебатирате в Ефир, най-елементарният въпрос е защо не го направихте? Защо не направихте това? Защо не направихте здравна реформа и така нататък? Та какво сега изведнъж партиите заобичаха електронното заобичка, управление? Заобичаха електронното управление, защото а, това е начин по който, преди малко го Споменахте в разговор с предния събеседник, да си изпере малко публичния образ, който са натрупали, и негатив, негативизма, който събраха покрай липсващите много неща между, между които и електронно управление. Защо не го е направил господин Дончев, който отговаря за него, той сам няма как да го направи, но през всички положения мога могъл да направи доста повече, отколкото е в момента. Ни си говорихме и предния път. липсата на политическа воля. Идеята, че всичко излиза на светло. Никой няма полза от това статуквото което трябва да се запази възможно най-долу. Както, например, вече е забравен, нали? Трагичният случай с убитото от ток 16 годишно Точно така. А, момче и там някаква си а, кабинка или какво беше? Бутка за, Бутки, за ядки. Да, да, да. <laughs> Бутка за ядки и в един момент а, а, аз наистина не му бупомирах хъла. Как може администрацията на град София да, администрация, която управлява милиарден бюджет, повтарям. Над Вече приближават към 2 милиарда, апропо. Точно така, милиарден, милиарден бюджет, е конец, да, да, да не, може да разбере дни наред кой е собственика на тази бутка. И как, как е озаконено. Да е да, как, е, как е, това е, Това е, това мега скандал. В смисъл, всяка една друга държава това би било повод за оставки, съд и така нататък. Тук е някакво нормално нещо. в България е мега скандал след мега скандал. Аз за това го припомних. с това с това, че... Казвам, че това, е това беше шум два дни. Сега, <laughs> Виждате ли как, как, как руските шпиони шпионирали България? Вие представяте ли си? Ами аз си представям а, на тихия фронт, на киберфронта, където няма скрити камери, няма охранителни камери, няма кой да ги заснеме, те как снимат по екраните и така нататък. А то това е комично, са, не ви е комично на вас? Малко е комично в интерес на истината, където а, говорим за опазване на данни, които някъде се съхраняват по сървъри, някъде които се съхраняват по дискове, по ленти и така нататък. Кой пък ги пази тях? И пък как ще ги ловим, ако някой ги краде? Защото в момента, да ви кажа честно, ама няма а... как да ги ловим, разбирате ли? Ами, след като а, руските специални хакерски подразделения, успяха С... да хакнат департамента. Да, Пентагона. Пентагона успяха. Да. Вие представяте ли си Министерството на Кара Качанов и тези. За 3000 лева, женен си... за рускине и отива там и снима с смартфона от... си от... Това е нелепо. Това си за... нелепо. Това си... И главният прокурор казва, това е историческо постижение. Ние ли, историческо го... постижение без ръцете на, на Русия. Идеята, е, аз ми си го представя отдавна, за съжаление, мис... Мис... в ежедневната работа го виждам колко е сериозно положението и затова повдигам въпроса защо публично-частното партньорство на тема сигурност някъде спи пак за да не и чака за... Кой отговаря за сигурността на отбраната? А при нас ли? Да. Мисля, в интерес наистина ти имаме координатор по киберсигурност, който го знаете кой е. Кой да Как <съкък> кой е, кой Говоря за киберсигурност? <съкък> да, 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 имаме Държавна агенция електронно управление, която трябва да дава методически оказания. Съответно имаме ДАНС, която, от която обикновено не чуваме почти нищо, което може би е добре. Тишината по някой път е знак, че нещо се върши както трябва. Имаме и специален отдел за борба с организираната престъпност в раздела киберпрестъпления, който обаче по-скоро се занимава с... Но те до сега не са съобщили нищо да, такова. Не са не съобщили нищо такова. Но като цяло, отново пак казвам, дори нещо такова да се случи с текущите средства, с текущите компетенции и с текущите технологии, с които администрацията разполага, ще разберем след 10 години, когато това стане публично в други държави. Когато Штирлиц си излезе от, от компютрите. Да. Много благодаря. Спас Иванов, IT специалист. Така завършваме. Благодаря за вниманието и за подкрепата ви. Ще се видим отново в това студио в понеделник в 20 часа, когато ще ми гостува Осман Охтай. И впрочем ще продължим да говорим точно за това. За Русия, за Съединените щати и сблъсъка тук на Балканите. Приятна събота и неделя. Това беше денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Това издание на денят можете да видите отново в полунощ.